Здравейте, приятели! Отново сте с Петър от DigiService. Днешното видео ще ви покажа един обектив, който, разбира се, много известен на нашия пазар, а и познат на много потребители на марката Tamron. Именно става въпрос за обектив модел А005 или 70-300 с стабилизация VCA и USD мотор Ultra Silent Drive. Обектив много години на международния и български пазар, като, разбира се, заслужил своите признания за качествата, които притежава, а и, разбира се, съотношението цена-качество не е без никакво значение и в много от случаите, когато потребител се колебая между два модела, като един от тях е Tamron 70-300 със стабилизация, разбира се, предпочита него. Причините са много, може би няма да ми стигне половин час или един час да обяснявам кое, защо и как. Разбира се, тези, които следят моя YouTube канал, са наясно, че аз съм сервис на официален сервис на Tamron. Разбира се, колкото и да се старая да бъда безпристрастен, в голяма част от случаите мога да дам своята оценка, като, разбира се, тя е не е абсолютно на 100% обективна. Но това е друга тема. Да се върнем към конкретния случай. Този обектив има проблем с стабилизацията, като, разбира се, по първоначална информация от потребителя, собственика на обектива, този обектив е имал проблем с фокусирането. Обаче, така или иначе, потребителят или собственикът, отново ще кажа, на този обектив го е дал в сервиз някъде и там, разбира се, не са успяли да го демонтират. Казвам, разбира се, защото тези обективи с USD и с стабилизация, имайки проблеми с фокусиране или с стабилизация, не могат да бъдат ремонтирани в сервизни центрове, които не са авторизирани, или такива, които не притежават сервизно оборудване. Тук е мястото и да споделя каква е историята и откъде тръгват проблемите с този клиент и неговия 70-300. След преглед в моя сервис установих, че проблемът, който е имал с фокусирането, е лесно отстраним. По-скоро, за мое съжаление, не успях да направя задължителните настройки на ВЦ механизма и оттам се наложи да подменя целия механизъм с нов, като, разбира се, по този начин ускъпихме ремонта на обектива, но пък със сметка на това притежателят на това невероятно обективче потвърди стоеността за ремонт и от там, разбира се, успяхме да заснеем и това видео, което да покажем по какъв начин се подменя ВЦ механизъм на обектив Tamron 70-300, продукт код А005N, в случая за Nikon Bayonet. При този модел 95% от обектива е ВЦ механизма, както се вижда за по-наблюдателните или тези, които гледат видеото. Наистина, аз лично имам своето обяснение защо Tamron са решили по този начин да съкратят assembly chart-а или part list-а на този модел. При много голяма част от обективите на Tamron, разбира се, ВЦ механизма е отделен компонент. Отделен компонент е диафрагм контрола. Отделен компонент са и отделните лещи, които съществуват във всеки един обектив.
Но при този модел всичкото това нещо е обединено с един парт номер и това е WC механизъм. Както виждате, в момента демонтирам един елемент пластмасов, който ще бъде използван и при новия WC механизъм. Ето го, вече го премахвам. И след мъничко ще видите, ето разопаковам и новия механизъм. Абсолютно оригинална резервна част на 100% доставена от Tamron с гарантирано качество. Тази резервна част идва сглобена, проверена, настроена механично и оптично. Ето тази хартийка съдържа най-важната и най-тънката част от настройката на този обектив, така че WC механизма да работи абсолютно точно и акуратно, безпроблемно, посредством сервизния софтуер, който задължително го имат само официалните сервизни центрове. Така, ще се върна малко към самия модел, към самия обектив. Поне аз го познавам повече от 8 години този модел и мога да кажа, че в този вид, в който го виждате и го познавате, той се произвежда и до ден днешен. Това доказва наистина много доброто качество, много добрия и много сполучлив модел на Tamron. Като една много приятна изненада, че същия този модел, само че с продукт код A030, ще замени A005. Казвам замени, разбира се, не си мислете, че ще бъде с по-лошо качество, напротив, в крайна сметка ще се използват съвременните технологии, като основните и големите разлики няма да бъдат във външния му вид, по-скоро ще бъдат в управлението на автофокуса, управлението на стабилизацията, които Tamron с новия лайнъп, който стартира преди една година и повече, ще първото, което ще промени външния вид на обектива, но както казах, няма да има осезаема промяна във външния му вид, просто много леки промени, които да съответстват на новата визия. И големия плюс, който има, е, че вече тези обективи или всеки нов обектив, който произвежда Tamron, той ще бъде с двупроцесорно, звучи страшно или звучи много яко, двупроцесорно управление, двупроцесорна шина, която да управлява автофокусния механизъм и, разбира се, целият обектив. Две CPU-та, паралелна работа. Разбира се, няма в момента да отделям чак толкова голямо внимание, нали, на това революционно решение, което, разбира се, има своите много големи плюсове. За минуси още не знам, защото де-факто нямаме достатъчно голяма обратна връзка да знаем какво се случва и как се приемат и дали потребители на стари модели, както Tamron стартира подмяната им с нови аналози. Но де-факто така или иначе, това, което знам и искам да споделя с вас, е, че това ново схемно решение, дори нова технология, която се използва при в производството на обективи, има своите много големи плюсове, но разбира се, нямам не храня големи надежди от към дефектируемост, и то в посока хардуерна. Нали, старите обективи, включително и този, дефектируемостта им беше по-скоро свързана с механични повреди или, да кажем, фабрични дефекти, които се отстраняваха във времето. При този обектив държа да подчертая, че дефектируемостта, специално за Nikon Belnet, дефектируемостта е може би по-малко от 1%, просто защото ако този модел не бива изпускан
удрян или мокрен, все ситуации, които са породени от неправилна употреба, той никога няма да дефектира. Единственият модел, който дефектира по-често или най-често, ако мога и така да се изразя, е модела, който е за Canon байонет. Там единственото нещо различно от Nikon байонет или изобщо от модела за Nikon е, че има лентов кабел, който управлява блендата на обектива. Нали, типично за Nikon, за Canon, извинявайте. И това е всъщност единствената, поне за мен, защото мога да споделя, че в сервизът са идвали не повече от 3 или 4 бройки за ремонт. Говоря за фабрични дефекти. И то най-вече са били свързани с стабилизацията, с WC механизма. Просто отказва да работи или не изпълнява функцията акуратно. Та, като важна информация е, че този модел се произвежда и за Sony байонет, като там няма WC, няма стабилизация, защото голяма част от Sony камерите, SLR камерите са с вградена стабилизация, както при Pentax. Така, всъщност малко се отклоних от това, което се случва в видеото. Поставен е новия WC механизъм, поставен е и Zoom Barrel заедно с USD мотора. При този обектив те са в един общ елемент. Важно нещо, наистина съм много, така, как да кажа, много се вълнувам от това, което искам да ви споделя, а именно, че новият модел на, да кажем, по-скоро обективът, който ще замени на 100% 70-300 WC с USD, продукт код A005, е модел A030. Нямам почти никаква обратна връзка за новият модел, дори не знам все още дали, мисля, че още не се предлага на българския пазар, но обратната връзка е, че този обектив в комбинация с все пак новите USD мотори, които се внедряват във всеки нов обектив, и в комбинация с двупроцесорното управление на или изобщо цялата нова технология, която се използва при управлението на обектива, мисля, че ще бъдат един много голям плюс и прецизността в фокусирането, въпреки че и преди не е била никак лоша, прецизността в фокусирането, бързината и управлението на блендата дори при Nikon и при Canon байонет ще бъде в пъти по-добро. Логично развиват се технологиите и все повече и повече те намират приложение в производството на всякакъв вид техника. В конкретния случай става въпрос за обективи марка Tamron. Споменах преди малко, че тази подмяна на съществуващи модели обективи с техни аналози, изглеждащи и придържащи се към новия лайнъп на Tamron, това ще бъде продължение на няколко години, поне по моя така преценка или поне по мое виждане, ще бъде до няколко години ще бъде подменен буквално цялото портфолио или всички модели, които са били и до ден днешен се произвеждат като модели, ще бъдат подменени с нови, но както е ясно, ще бъдат използвани последните технологии, като по този начин, разбира се, на голяма част от моделите стартовата цена ще бъде определено по-ниска от тази на
техните предшественици преди няколко години. Да. Имайки предвид всички тези факти и информацията, която е достъпна за всеки и вече има почти навсякъде в интернет пространството, мисля, че е важно да отбележа, че Тамрон едно с високото качество на своите продукти, като потвърждение за това е, че те дават 5 годишна гаранция за своите продукти, за своите обективи, ще продължи да увеличава и приложението на новите технологии, като голяма част от тези технологии са и сертифицирани от Тамрон. Имам предвид за прилагането на E-band покритието при всеки нов модел обектив. Имам също така и предвид фюлериновото покритие, което има всеки един обектив, нов модел обектив на Тамрон. Все нови неща, които са с много широко приложение вече, не само при Тамрон, но и при други марки, които произвеждат обективи, имащи за цел максимално да улеснят и да дадат възможност на потребителите или фотографите, които използват тези устройства, да работят много по-лесно и да получат максималното от възможностите на всеки един конкретен модел. Няма да се пускам в подробности с това кое е как, защо, кое е по-добре и кое е по-зле. Мога да кажа специално, ставайки дума за този модел A005N, разбира се, новият модел ще бъде със 100% много по-добър, но ще запази първо външния вид, размера, ще бъдат променени като визия гумите за зум и за фокус, както споменах, промяна в управлението, по-добро управление, чисто технологично. Теглото ще бъде абсолютно същото, 760 грама. Минималното продуктово разстояние или минималното разстояние за фокусиране ще бъде 1,50 м. Реално нищо няма да бъде променено при този обектив. A005 и A030 ще бъдат буквално еднакви, нали, ще има много малки разлики външно, но чисто като технологични нововведения ще са достатъчно много. Разбира се, ще спра до тук с хвалбите и с хубавите неща, които ви очакват вас, потенциалните потребители на Тамрон. А за мен ще бъде интересно в крайна сметка да видя отвътре чисто технологично как е реализирано всичко това, което описам. Връщам се още веднъж към видеото да кажа, че на този модел трябваше да бъде подменен и челната леща, защото беше дефектирала, просто беше надрана в предишния сервис. Всъщност това е, което беше от мен в днешното видео. Надявам се, че съм бил достатъчно изчерпателен и полезен за тези, които им било интересно. Благодаря ви, бяхте с Петро Диджи Сервис, очаквайте нови видеа, харесвайте, лайквайте, споделяйте, не харесвайте. И така, до скоро и до нови срещи. Благодаря ви!